кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на NET+. Полицейски служители от районното управление в Петрич задържаха 46-годишен мъж от село Кулата, който след възникнал в селото скандал е нанесъл удари с твърд предмет в областта на главата на 46-годишен негов съселянин, в резултат на което вторият е получил множество травми в областта на главата и изчупване на лицеви кости. Настанен е за лечение в югозападна болница, а по случая е образувано досъдебно производство. Също през почивните дни в районно управление Сандански е съобщено, че мъж е пострадал след нанесен му побой. Работещите по случая полицейски служители установили, че на входа на кошара са стадо животни, находяща се в местността Малките блата, землището на село Пирин, община Сандански, 60-годишен мъж от селото е нанесъл удар с твърд предмет в областта на торсън на 55-годишен мъж от село Плоски. В резултат на това 55-годишният е пострадал с фрактура на ръката и 2 ребра. Извършителят на деянието е задържан с заповед до 24 часа и по този случай вече е образувано досъдебно производство. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на NET+.